Добро утро! Здравейте! Първо да се представим. Аз съм Мария. Теди. Зара. И аз Маля. И благодарим ви, че сте тук тази доста ранна съботна сутрин, но се надяваме да се заслужава. И ще се опитаме да ви погаделичкаме любопитството с идеи, които се заслужават, да ви разпалим въображението. И всъщност това е TED. Повечето от вас, що сте тук, знаете какво е TED, но с две думи това е една платформа за гласност на значими идеи, на идеи, които по един или друг начин променят начина, по който мислим и начина, по който живеем. И ето какво ни предстои днес. Всъщност, преди да споделим програмата, искаме да благодарим на нашите много щедри спонсори. Днес събитието нямаше да се състои без помощта на нашите спонсори. Много благодарим на Първа инвестиционна банка, които са ни официални спонсор. Също така благодарим на Grana Systems и на VEC, които ни помогнаха в тежки моменти. Благодарим на организационните ни партньори, включително Капитал, Кипея, Юрапел и .NET, специално .NET и Devin. И изключително много благодарим на Rainbow Plaza, които бяха много по-професионални от нас и помогнаха аз много. Точно благодарение на нашите партньори и спонсори би трябвало почти всички от вас да са получили една от тези трофеи, която, ако не сте погледнали още от любопитство, съдържа книга от вестник Капитал, един брой списание .NET, една много интересна картичка с лого, за която ще разберете по-късно, няколко брошурки, планер и една гривна, която Мария може да демонстрира. И дори да се хвърлите тези неща някъде въгъл, се надяваме, че следващия път, като отидете на пазар, поне ще си ползвате добичката, а не някоя найлон. И няколко думи за това как ще протече програмата днес. Разделили сме лекциите на 4 сесии. Ще забележите, че темите не са буквални, а са базирани на така по-абстрактна идея, която свързва с лекциите в тях. Във всяка сесия ще има по едно TED видео и музикално изпълнение. В почивките между сесиите, които са 2 кафе паузи и 1 обяд от нас, много силно искаме да ви насърчим да се запознавате, да разменяте визитки, да обсъждате идеи, как да променяте света и така нататък, защото това е най-основният смисъл на тези конференции. Затова сме дали бачове формат APTEC, да си пишат имената. И също така имаме автор парти в 10:30 в клуб Moon, който е на граф Игнатиев 1. Вечерта. И всеки с бадж ще влезе безплатно там. И преди да продължим, искам само да спомена, понеже сега много говорим за храна, за ума и за душата. Все пак да благодарим и на шоколадна къща Леонидас, които ни предоставиха и малко храна за стомаха, като за начало бомбоите отвън, които видяхте, бяха от тях. И сега е едно официално обращение от основния оратор на TED, Крис Андерсън. Hello, and welcome to this special program called TEDx. We'll come to the X bit in a minute. But what is TED? Well, it started out as an annual conference that brought together leaders from the technology, entertainment and design industries. That's the T, E and D of TED. But over the years, the content has become a lot broader. And now we welcome great thinkers and doers, creators and visionaries from all areas of thought and work and life. Because what we've realized is that all knowledge is connected and that you can get unexpected insight and inspiration when you listen to people who are outside your normal line of work. A few years ago, we started making TED Talks freely available over the internet, and to our astonishment, we saw them starting to spread virally to an audience of literally millions all over the world. It turns out that in every country there are curious souls, just like you, who are excited by the power of ideas. They want to learn, and they want to grow, and they want to find a future they can believe in.
So we ended up redefining our mission at TED to be simply ideas worth spreading. Now, many people experience TED Talks alone, sitting at their computer or perhaps watching them on their cell phone. But we think it's sometimes better to watch TED in a group. And that's why we launched this TEDx program. So the X stands for Independently Organized TED Event. We here at TED actually play no role at all in organizing your event today, other than making our talks freely available. And that's the joy of the program. It allows organizers who are passionate about TED to share it with their friends and colleagues and family, and to put together a program of their own choosing. Now, these events aren't supposed to be used to make money or to push any specific commercial or religious or political agenda. They're just about curiosity and the exploration of ideas and the pursuit of knowledge. So in a moment, you'll be watching a selection of talks put together by your organizer, and perhaps afterwards you will be able to engage in a creative conversation about them and what to do with them. We'd love to get your response to your experience today. So if you feel so inclined, do please write to us. And after you've experienced TED, we hope you'll take the time to engage in a conversation with people around you about creative responses to what you've heard, and perhaps come visit us at TED.com, see some more talks, and join in an even broader conversation with other members of the global TED community. So I would like to thank your local organizer for taking TED and sharing it with you. And now, on with the show. Първата ни сесия се казва "Връзки, вериги, канали" и